музика. Аз съм фен на това, което той прави. Аз няма да ограничавам. Аз тази година представлявам колегите от футбол. Българската музика като цяло там. В Русе баща ми е гитарист. Майка ми е учила хорово пеене, като майка ми е панкар, баща ми шпил. Те ме блъскаха от музиката. Те искаха да се развивам в по-сериозни среди, които ще ми донесат доход, а музиката да си остане като хоби. С какво не занимаваш? От малка, но професионално от 5-6 години. Музикалното училище. След като завърших училище, започнах да водя вечери в караоке, докато един прекрасен ден не дойдоха при мен двама младежи, не ме попитаха: ти защо не кандидатстваш за